Добро утро! В този празничен ден ще се постарая да бъда максимално кратък в статистическите данни. Към момента за изминалото денонощие в периода в нашата страна са изследвани общо 1465 проби. Достигнахме брой на изследвани проби 51768 или 7395 на 1 милион от население. При тези проби 1465 се установиха 69 положителни резултати, като са разпределени в 12 области. По този начин общата бройка в страната достигна 1758 лабораторно потвърдени случаи на коронавирусна инфекция. Разпределението за деня. София и София област 14, Пазарджик 14, Благоевград 8, Ямбол 8, Видин 7, Кюстендил 7, Хасково 5, Сливен 2, Бургас 1, един положителен резултат, Плевен, Смолен и Стара Загора също по 1. 4 нови случаи на деца между 2 и 15 години в Благоевград 2 и в Хасково 2. Медицински персонал 9 нови случая, в Пазарджик 7 и в Видин 2. Излекуване нови 18 случая, амбулаторни от област София, а от град София 15 и от Сливен 3. Починали. Един мъж на 80 години от МБАЛ Велико Търново с редица придружаващи заболявания, сред които диабет, артериална хипертония и по повод на хирургична интервенция е развил като усложнен перитонит. Един мъж на 61 години от Габрово с придружаващ диабет и артериална хипертония и мъж на 78 години от Сливен след прекаран инсулт. Към общата бройка от днес добавяме и доктор Нели Пандева, за която се потвърди чрез PCR анализ в допълнителните изследвания, че е носител на коронавирусна инфекция. Бих искал да отбележа, въпреки така относително по-големия брой констатирани лица с коронавирус, това се продължава таргетното изследване в домовете за стари хора, както и констатираните случаи на привнесена инфекция с полетите на наши сънародници, които се завърнаха от няколко европейски страни. Оптимизма, който ни дава досегашната работа, че успяваме много бързо да локализираме огнищата, които възникват и предприетите мерки водят до много бързо потушаване на този етап. Пример мога да представя веднага с област Пловдив, в която, знаете, имаше огнища и в Брестовица, формира се това огнище и от вчерашния ден нямаме ново констатирани случаи в тази област. Може ли да споменем и редица други примери, когато възникваха отделни огнища, въведаха се ограничителни мерки, изолационни и резултата, който постигнахме, ни дава оптимизъм, че успяваме да се справяме и да контролираме възникващите огнища, да ги ограничим и съответно да ги потушим. В международен аспект няма значими изменения от предходния ден. 81247 са новоконстатираните случаи в международен мащаб, като в водещите страни няма размествания в тяхната последователност. Съединените американски щати, Русия и Великобритания продължават да са в челото. По подобен начин е и ситуацията на Балкански полуостров, където те запазват тенденцията за водещите страни Турция, Румъния, Сърбия и, разбира се, в дъното са, т.е. с най-малко случаи, Гърция 10 случая и Република Северна Македония с 8 случая. Позволете ми на края на брифинга да се възползвам от възможността в национален ефир от името на Националния оперативен щаб и от мое име да поздравя военнослужащите и цивилните служители в Министерството на отбраната по повод Деня на храбростта,
Честит празник и на всички именици. Честит празник и на всички български граждани, които с отговорното си поведение се превърнаха в войни срещу злото, дори и когато той е под формата на микроскопичен враг. Благодаря ви, честит празник на всички!